Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и не само с ставащото в Гран-при. Но предвид наближаващия шампионат в формулата, въпросите около нея са наистина страшно много. Сега ми се ще да се спра на въпроса, който изпраща Динко Танев, който се интересува ще успее ли екипа на Торо Росо да окаже натиск на първите и доколко е вероятно Адриан Ньюи да консултира Торо Росо, като дали бих могъл да сравня аеродинамиката на Red Bull и на Торо Росо. Значи Торо Росо направиха наистина много силно впечатление на предсезонните тестове тази година в Барселона и като постоянство в представянето, и като скорост, и ако щете, като визия на автомобила, още при той да бъде в окончателните си цветове в втората сесия предсезонни тестове. За пряка връзка между работата на Адриан Ньюи и Торо Росо вече не може да се говори. Значи правилата бяха така коригирани в последните години, че практически Торо Росо са задължени и правят автомобила си съвършено самостоятелно. В един от последните броеве на нашето списание Клуб S1 имаше специален репортаж от Файнца и той разказваше за начина, по който се конструира в момента автомобила на Торо Росо, че се произвежда самостоятелно, с самостоятелни звена вътре в Италия и с аеродинамичен отдел, който е изнесен във Великобритания, там където беше старата аеродинамична тръба на Ягуар, която купи Red Bull на времето, купувайки цели отбор, преди да направи собствената си тръба в Милтън Кинс. Джеймс Ки, главният конструктор на Торо Росо, има самостоятелен екип, който работи по изграждането на автомобила и няма никаква връзка с Ньюи. Дори в някаква степен има една вътрешна конкуренция в момента между двата отбора на Red Bull, като любопитното е, че Матешиц, големия шеф, по един много елегантен начин дава едно допълнително рамо на Торо Росо, така някак за да накара и Red Bull може би да работят още по-интензивно. Много хора очакват тази година с задвижващата система на Ферари. Торо Росо, макар и тя да е последната версия от 2015 година, Торо Росо да се представи наистина много по-добре в сравнение с това, което наблюдавахме през миналата година. И миналата година скоростта бе на лице, но както каза и Франц Тос в Барселона, бях свидетел на тази негова среща с медиите, липсваше им стабилност, липсваше им верния подход към всяко едно конкретно състезание в избора на стройките. Много повреди имаше в автомобил, който говори за още неизградена и структура, която създава самия болид, който отива на пистата да се състезава. Сега тези неща са изчистени, всичко е подредено, отбора става все по-голям, но все по-добре подреден. И наистина не бива да ни изненадва едно много по-силно представяне на Торо Росо. Пилотите ще бъдат по-зрели с една година опит и двамата супер талантливи млади състезатели в този тим. Мисля, че ще бъдат много по-силни, отколкото преди година. Всички видяхме какво направиха Верстапен и Сайнц, тъй че още един плюс в така очакванията за едно малко по-силно представяне от страна на Торо Росо. Дали то ще бъде достатъчно добро, за да позволи битка с Red Bull, дали ще успеят да се преборят с Уилямс или да се борят с Уилямс, с Форс Индия, които също демонстрираха много, много добра скорост. Наистина ще бъде много, много интересно. Иначе като аеродинамична концепция, тъй като и това е въпроса, има доста близки елементи между двата автомобила в момента, но те са доста далеч един от друг. Много, много различна е в момента структурата на Торо Росо като кола и на Red Bull. Нищо общо няма с това, което имаше преди години, когато всъщност това бе един и същи автомобил с различни двигатели в него. Примерно шасито като наклон има близки характеристики, някои елементи в предното крило, но примерно окачванията са различни, подхода към охлаждането е различен. То това проистича от това, че в един автомобил има задвижваща система Ferrari, в другия отново Renault, макар и брандирана като такъв. Просто нещата са доста трудни за сравняване пряко, дори елемент по елемент, ако вземем двете коли,
не са така близки, както това беше в миналото. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.